Така. Здравейте, колеги! В това филмче учебно ще се опитам да ви обясня следващата стъпка, към която пристъпвате, а именно създаването на вашите собствени курсове. Създаването на тези курсове е благодарение на опцията в основната лента на платформата Courses Create New Course Wizard. Когато кликнете тук, и аз по-скоро бих коментирала преди да пристъпите към самото техническо създаване на този курс, важен е етапа на планирането и обмислянето, формулирането на темите, задачите, дейностите и най-вече уточняването на броя на Web 2 инструменти, които вие ще използвате. И така, първата настройка, именно става дума за редактиране на настройките, общите настройки на курса. Първата секция са общите настройки. Тук, например, вие би трябвало, без да променяте категорията, тя винаги остава същата, да напишете името на вашия курс. Помолих ви да използвате този вариант, когато, например, Web 2.0 FL, ако искате да е френски, и съответно вашето собствено заглавие, което сте измислили, или да използвате история и съответно пак избраната от вас тема. Броят седмици или теми реално отговаря на броя задачи, които вие ще използвате. Затова аз ви давам ето подобен две теми, две задачи. Така. Преминавам към следващата настройка. В записванията нищо не коригирате. Продължаваме с настройките на курса по отношение на групи. Тук не променяте нищо. По отношение обаче на достъпността е много важно да сложите ключ. Ето аз избирам да избера ключа 2020. Този ключ вие трябва да предоставите на вашите ученици, за да могат първия път, когато се записват в платформата и влизат, да могат да влезат в курса. По отношение на езика имаме доста широк избор. Освен български, може да се избере, разбира се, френски и немски. Аз избирам български. Ако изберете съответно другите езици, това означава, че всичко на платформата ви ще бъде на съответния език. Тоест на френски ще ви бъдат заглавията, не само това, което вие пишете, но това, което са ви и като инструкционните надписи в платформата. В секцията Role Renaming нищо не пипате и продължаваме нататък към следващите настройки. Това е нещо много съществено и реално това е същността на курса. Става дума да изберем Web 2 инструментите. Аз ще избера, например, Social Bookmarking. С плюса, например, мога да увеличавам, т.е. количествената бройка, и с минуса да намалявам. Избирам видео и блок. Веднага започват да ме вече конкретните настройки на конкретните Web 2 инструменти. И ето, букмаркинга се появява, защото аз трябва да му дам заглавие. Моят блок. Там, където имам червена звездичка на рубриката, това означава, че задължително аз трябва да попълня менюто под този надпис. Само, че тук няма да е блок, ще са социални отметки. Така. Моите етикети. Next. Моят филм избирам. Надписа и важен момент е тук да се зададе
адреса на вашето... Значи първо избираме само от YouTube. Реално поддържа се и най-лесно се осъществява този формат. Така че вие трябва да подадете тук адреса на филмчето, което се намира, а в Type да изберете YouTube, отпадащото меню. Другата важна настройка, която трябва да бъде сменена от вас, е в секцията Behavior. На AutoStart давате True, а на Fullscreen давате False. И след това избираме Next. Така, третия инструмент се появи, Web 2, това е блога. Дадох му заглавие и продължавам. Тези заглавия, които в момента давам, всъщност те ще се появят отпред във вашия курс. Така, следващото меню, което е много съществено, се отнася до дейностите и ресурсите, които вие ще можете да прикачвате. Аз избирам от дейностите форум. А от ресурсите, например, предлагам да има етикет. Тъй като имам две задачи и един увод, ще си избера 4 етикета. Съответно, веднага ще се появят менюта, в които ще ме питат за заглавието. Заглавието моят форум, въведение. Добре дошли. На типа ви препоръчвам да изберете просто единична дискусия. Това означава, че учениците няма да могат да поставят това, което, например, ви се случи на вас в първия курс, т.е. да откриват постоянно различни нови теми за дискусии във форума. Ще тече еднопланово. Добавяне на етикет. Аз, например, тук ще добавя въведение. И понеже искам да си поиграя с шрифтовете, ще избера Джорджия. Така. Първа задача ми е следващия етикет. Отново избирам, променям настройките. Този път ще променя цвета. Какъв цвят да избера? Нека да бъде нещо по-живичко. Например, лилаво. Така, сега ще дойде точно така следващото меню за втора задача. Ето и втора задача. И ми остана един последен етикет, който сега ще го озаглава помощни функции. И за това реално се приключват всичките настройки, които аз трябваше да дам за този курс. Вие виждате, това е вашият курс вече зададен с заглавие и така нататък. Ако решите, че се налагат някои промени, това е възможно вече, именно като влезете във вашия курс ново създаден,
с заглавие Web 2.0 история 2. Вашето заглавие и използвам тук един друг бутон редактиране. Ето, в момента избирам този режим на редактиране. И ще ви покажа как мога да редактирам нещата или най-малкото, ето с моливчето, което е тук, аз мога да редактирам. С този знак черничък като параграф аз мога да местя. И затова сега ще ви покажа как ще преместя етикетът за въведение, който съм задала. От друга страна, вие виждате много добре, че нещата, ето отварят се тук едни прозорчета, кликвам в прозорчето и това означава, че аз премествам това, което съм, ето в случая въведение. По същия начин мога да преместя първа задача на местата, които съм отредила за 1 и 2. Ето тук по цифрата 1 и 2. Ето тук първа задача. И сега ще преместя по същия начин и втора задача. Така. Ако пожелая нещо, например, да изтрия, ще използвам ето това червено кръстче, хиксче. Всъщност вие виждате вашия курс, включен с социални отметки, филм, блог, форум и към всяка от въведението първа и втора задача имам възможност да добавя ресурс или да добавя учебна дейност. Така. Мисля, че до тук стана ясно как точно се случват нещата за курса. Когато искате да гледате от режим на редактиране, отново натискате бутона и вече сте готови с вашия зададен курс.